Браво! Така с надбягвания в центъра на Момчиловци за 24-ти път отбелязаха Тодоров ден. Според момчиловската легенда, кошиите се правят за здраве и берекет, да няма мор по животните и по хората. Празникът поставя началото на пролетта. По традиция той започна със шествие, водено от гайдари и иконата на Свети Теодор. А хората бяха облечени в народни носии. Здраво стъпили на корените си, облякохме народни носии с магията на шевиците и гайтаните, показваме любовта си към българското и към родното място. От сърце благодаря на всички вас, които за четвърта поредна година поддържаме жив патриотичния дух на момчиловци. Нека бъдем обединени в празник и делник, в добро, в беди, така както днес, за да пребъдем момчиловци. Тази година празникът се проведе под патронажа на посланника на Мароко, нейно превъзходителство Закия Елмидауи, която поздрави участниците. Поздрав отправи и кметът на Смолян Николай Мелемов. Искам да благодаря на всички жители на момчиловци, на момчиловските деца и младежи, за хубавата атмосфера, за прекрасния празник, за това, че тачат и пазят нашите традиции, и точно за това и момчиловци е символ на патриотизъм, на родолюбие, символ на родопите. В надбягванията се включиха коне и ездачи в различни възрастови групи. Участваха дори момичета. Нека да ги планираме тия момичета с тези мечти от цяла България тук на постата на село Момчиловци. Браво! Браво! Имаше и състезание за теглене на трупи, а за победителите в отделните категории, разбира се, бяха осигурени награди.